Това предаване достига до вас със съдействието на Метро Академия. Метро Академия вече 8 години подпомага развитието на хорека сектора, както и обогатяването на кулинарната култура в България на професионални готвачи, любители и деца. Организира кулинарни курсове, детски партита, празненства, конференции и обучения. За приготвянето на вкусните и здравословни рецепти в Гответе здравословно с Биляна Йотовска се доверяваме на Метро. От Биоштанда избрахме 100% сертифицирано кокосово масло във вариант Extra Virgin и вариант без аромат. Здравейте, приятели! Отново е събота и е време за новия епизод на моето кулинарно предаване Гответе здравословно с мен, Биляна Йотовска. Разбира се, в ефира на Code Health TV. По традиция се намирам в Metro Academy, които са наш любезен домакин. Нищо ново, нали така? Темата днес е с какво да се храним на работното си място или подходящи здравословни снакове. Доста от нас прекарват голяма част от деня си на работното място, съответно е много важно да се погрижим за нашето здравословно меню. Замислих се, че такава тема не сме правили и вероятно ще ви бъде интересна. В началото на годината сме, вече е месец февруари и всички сме мотивирани и работим усърдно, но е важно да се погрижим и за нашето здравословно меню. Сега ще ви дам няколко полезни съвета по темата днес, които вярвам, че ще ви влязат в употреба. Хващайте химикалката и записвайте, защото това е важно за вашето здраве. Да се приготви домашна храна не е никаква загуба на време, а напротив, само една добра инвестиция за по-добро здраве, настроение и работоспособност. Съгласни ли сте? Аз, например, винаги нося с мен кутии каятки, бадеми, орехи, лешници или кашу. В повечето случаи те са сурови. Съдържат много калий, калци, желязо и магнезий. Една шепич каятки на ден е безценна за нашето здраве и създава чувство на ситост. Разбира се, не прекалявайте с дозата. Много е лесно на работното си място да си носите нарязани на парченца моркови или краставички. Може да си сварите и 1-2 яйца. Ако искате с нещо да заситите глада си, между основните хранене, това са чудесни идеи. Вземете си няколко маслинки. Една голяма зелена ябълка е хиляди пъти по-добра идея, отколкото чипса, бисквитите и други захарни изделия, които по традиция се консумират на работното място. Предполагам и тук ще се съгласите с мен. Ще ви дам още един съвет. Ако ви се хапва шоколад, то препоръчвам ви да го заместите с форми. Любимите ми са меджу, неведнъж съм споделяла с вас, от Струма Фрут, а в комбинация с какаови зърна се получава още по-добре. Така че след обед 1-2 форми с 2-3 какаови зърна. Пробвайте! Още едно важно нещо – течностите. Никога не забравяйте да си носите и бутилка минерална вода. Водата хидратира всяка една клетка на тялото ви и отмива всички отрови. Един фреш рано сутрин след закуска със сигурност е добро начало на деня. Аз много харесвам фреш от грейпфрути. Разбира се, всякакви цитруси, прясно изцедени са добра идея. Нали знаете, че в ципичките на грейпфрута се съдържа веществото сенефрин, което спомага на организма да гори мазнините по-лесно и ускорява метаболизма ни. Говорихме си за това в предните предавания. След всичката тази полезна информация, която надявам се ви е била интересна и сте запомнили, е време да ви представя рецептите за днес. Ще направя омлет с тофу, хоп, ето го тук, спанак, разбира се, по традиция в него слагам яйца и розови палачинки, които ще доцветя в перфектен розов цвят с акай бери.
Да започваме. Ще ми трябва блендер. Така, блендирам продуктите, след което тук ще си сложа котлона и започвам да правя омлета. Да ви кажа честно, и вкъщи най-ползвания уред в моята кухня е блендера. Почти при всяка една рецепта се ползва. Добавям тофуто. За любителите на извар или пък сирене можете да слагате семена. Ще видите точните продукти изписани на екрана. Блендираме. Първата смес е готова. Сега ще приготвя и розовите палачинки, след което ще печем. Добавих яйцата, чията, ядковото мляко. Слагам малко стевия на вкус. Много по-точно. Боровинките, в случая са замразени. И тук ще сложа щипка акай бери за допълнително натурално отцветяване на тези палачинки. Ето какъв прекрасен лилав цвят се получава. И втората смес е готова. Ето колко цветно изглеждат. И сега е време да направим едни страхотни печива с тях. И сега чакаме да се изпече палачинката. Да си я направим да е идеално кръгла. Сега с помощта на кръгла чиника, за да се подсигуря палачинката да не е на плота, ще я обърна. Хоп! Получи ми се от първия път. Първата ни зелена палачинка е готова. Хоп! Както казва Никол, мамо, от палачинките на хълк ли си правила? Омлет с тофу. Необходими продукти. 3 белтъка и 1 жълтък. 50 грама тофу. 1 супена лъжица тиквено семе. Шепа спанак. Сол и черен пипер на вкус. За гарнитурата 1 голяма форма струма фрут. 2-3 какаови зърна. Преминавам към приготвянето на розовите палачинки. Вече съм си намазнила лекичко тигана и е загрят. И сега ще направим и вторите палачинки. Тъй като в тази рецепта се съдържа чия и тестото е станало леко по-гъстичко, трябва да си помогнете малко с шпателката, за да разнесете хубаво по тигана. След което изчакваме да се запече от едната страна и обръщаме с помощта на чиния. И първата розова палачинка е готова. Изваждам я и се залавям да направя и втората. Поровинкови розови палачинки. 5 белтъка и 3 цели яйца. 2 супени лъжици кокосово мляко. 80 грама чия. 180 грама замразени или пресни капини и малини. Стевия на вкус. Кокосово масло за намазване на тигана. За топинга мед и още плодове по избор. За отцветяване на палачинките в лилаво може да ползвате акай. Готова съм с рецептите за днес. Това са зелените палачинки, това са розовите палачинки. Можете да ги гарнирате с мед или пък по ваш избор. Аз обикновено добавям форми. И тук искам да ви покажа нещо интересно. Това са домашно приготвени бомбони. Правили сме ги с Никол вкъщи, разбира се, не тук в
студиото в Metro Academy. Ще ви издам рецептата. Имате за тази порция 10 форми, 100 грама белени бадеми, 6-7 супани лъжици бадемово мляко. Всичко се блендира в блендер, след което се оставя малко настудено в хладилника. Сформирате тези малки топченца и ги овалвате в натурално какао или с търготини кокосови. Надявам се идеите ми да са ви харесали. Още много здравословни рецепти можете да намерите в моите книги. Ще очаквам вашите тагове в Instagram с хаштаг CodeHealth и тагнете нашите акаунти на CodeHealth TV и моя. До нови срещи!